Сега ще ти покажа как спестих тия 300 тачки само за един ден, като си направих сам печка за отопление за новото ми ателе. Скоро с мой много добър приятел си наехме това теленце, той е ново за нас и затова е такъв страшен коптор. Както може да видите, пълно е с някакви парчета от скулптури. Тук може да ги видите на моят приятел. В момента аз лея разни скулптури и така нататък. Обаче най-големият проблем, който имаме в момента е, че е супер студено. Разбира се, нямаме много пари за печка, след като тепърва се нанасяме в ателето. Така че ако трябва да отопляваш някакво голямо работно пространство и не е нужно печката ти да е супер красива, ето как аз направих моята и как можеш и ти да спестиш поне 300 лева. Това е въпросната красавица. Както виждаш, доста е неугледна, обаче върши страхотна работа. Направих я от един варел, който ми струваше 5 лева. Трябваше ми малко винкел, ето тук го виждаш, и няколко панти, всъщност две. Тия двете мислих, че ще ми трябват, оказа се, че няма ми трябват. Нека я отвориме. Ето виждаш, горяла и преди. Направих ето тази скара вътре от винкела. Винкела между другото го взех от скрапа. Събира супер много дърва. Ето тук направих и тая малка вратичка. Значи във варела изрязах само една дупка. Направих тази вратичка от малко нераздавейка, която също взех от скрапа, както и това отгоре. Друго много важно нещо, отзад има вентилатор. Когато се нажежи, пускам вентилатора и цялото това помещение, което е, не знам, 9 на 6 мисля, че е. Цялото това помещение се загрява за, не знам, може би 10-15 минутки. Супер бързо нагрява, понеже е с много тънки стени. Събира супер много дърва, както казах. Ето тук съм сложил това, 5 големи цепеници, които предостатъчно ми стигат за половин ден работа. Тази голяма врата отдолу ти позволява лесен достъп за почистване. А също така, ако да ти е трудно да я запалиш, можеш с нещо да раздухаш огъня и се пали супер лесно. Както виждаш, печката се нагрява вече стабилно. Ето го и огънчето. За има няма 10 минути и вече стана съвсем комфортна температура, да си седиш спокойно по къс ръкав, да си работиш. Ето сега мога да почна да си работя тук по скулптурата. Общо взето топ оферта. Ако имате така голяма работилница, която трябва да отоплявате, сигурно ви препоръчвам да си направите една такава печица. За един ден работа, може би 10 лева в материали, ще спестите 304-5-600 лева за печка. Да, това е от мен. Очаквайте следващите ми видеа, където ще правим кълъп на ето тази скулптура. Аз вече съм го започнал, както виждате, но ще ви покажа как ще го довършим. Чао! За малко да забравя, прощавай, че е такъв скулптур тук, обаче сега се нанасяме, човек. Скоро ще го правя.